Качвате се на петия етаж, компютърните зали, 636. Когато останете админи, тогава ще ходите по покрива да опълвате камери. Още нататък. Може би сте разбрали, чули, видяли или недочули, че при нас учи на 3 срока, не на 4. До сега ви учихте на 2. Сроковете в университета се наричат семестри. И тъй като ние учим на 3 срока, затова се наричат 3 месец 3. То ще учите 10 седмици. Нали бяха мълчати, каква поправка? Който не ходи на поправка, ще почива повече. Така че, затова имаме зимен, всъщност какво пише напред? Есен, зимен и пролетен 3 месеца. Програмата за есен, който сега започва, страхаме на първи курс математика и почва да показва. Благодаря. Доцент Рахнев, като бивш представител на учителското съсловие, беше доста словоохотлив и изчерпателен. Да ги поздравя за това, че успешно са представили. Освен това искам да кажа, че при нас вече действа поставени съответните кредити. Естествено, ви ако ходите в чужбина, а това е напълно възможно след тази система за трансфер на кредити. И сега ще му дам думата за приветствие към вас. Благодаря. Първо, искам да кажа, че не се, че съм гост, а идвам като преподавател в този факултет. Половината от вас, първият изпит, на който ще трябва да се явят, е при мен. Значи това е лак за специалност информатика. Още във вторник, първата лекция, в 8:15 в тази аула започва. Така ще ви свърза, защото на всички е ясно, че студентът е сериозен период, в който човек гради своето професионално правото. Аз тук ще вметна, че не случайно казвам това. Много сериозно трябва да погледнете на учебния процес, но така една равносметка, когато направим, фигурите, които са давали облика на факултет. Вие ще учуете, може би, но вероятно измежду вас ще бъдат новите министри. Такива има поне 3-4 от нашия факултет, вице-премиери също от нашия факултет, посланици, в момента работници, бизнесмени и най-важно щастливи хора. Пожелавам ви всичко най-хубаво. Успех! Благодаря на разлика от вас, които ще учите в столицата на Източна Румелия, аз съм завършил на Запад, в столицата на Княжество България. Факултета по математика и механика на Софийския университет. Сириш, тук съм вкусно с парашют. И затова и ще карам по-изяко. Първо искам да ви поздравя за това, че мечтите ви да бъдете студенти са се сбъднали. Намерение, понеже не цензурен, няма да ви го казвам, може да го знаете. Обучение. И най-дясно пише онлайн обучение. Като страхнете за тази връзка, има огромен помен от дисциплини, преподаватели, това са помощни материали. За поздравление, нали? Има време. Ама не първия. Сега програмирали, преди Тони, нали? Да, други. Заповядай. Здравейте! Тук колегите ми казаха, че тъй като аз съм била най-остата, аз ще ви кажа 2-3 думи. Значи, да ви кажа голяма иляка. Често казвам, обаче иляка е само първите 10 седмици. След това ще ви е малко трудно. Значи, бях тази година да кажа за студентския обмен бях в Австрия 4 месеца. Аз може би бях на 3 пъти повече купони. Върнах се с 6 деки изпита, 4 от тях са спълнищи, другите 2 спекити. И на всичко се отгоре обиколих половина Европа. Като това вече не беше Франция, не беше Унгария, не беше Германия, не беше не знам какво беше.
Виждате, че не всички преподаватели са страшни като нас. Нали? Най-горизонталните протоколи. Много ви е ранко, още първи курс, така индивидуални протоколи, 12 изпита. Бъдете спокойни, в първи курс няма да имате 12 взети. Сумата на всичките изпити, които трябва да държите, е по-малко. Ще разполагате. Значи, по принцип, свободен достъп имате до всички компютърни зали, в които няма часове. По принцип, тук в програмата 2 часа, например, по принцип това се избягва, но има такива случаи. Може да ползвате компютърна техника по всяко време. Ще имате собствени профили, може би до 20 на дена всички ще ги получат, надявам се. Така че имате достъп до всички. Значи, лицензите вкъщи може да ползвате лицензите на Пловдивския университет. Също така, всички тези, това е част от системата, може да видите, има също и достъп до сайта на Microsoft, също могат да бъдат достъпни материали за вас. Те обаче са по-склонни по някакъв студентски наръчник и ще ви кажа, че като четете това хубаво книжде, ще се ориентирате всичко и всичко ще ви е наред. Със съжаление, в това хубаво книжде, хората са постарали, написали, но то писането е лесна работа. Не са го чели. И се оказва, че вътре има доста грешки, защото се отнася за факултета по математика и информатика. Вие не вярвате, че получите Бог. Айде, ставайте, трудно да ги раздавате. Така, сега... Цялата чиника? Тя не лява много свободно. Не,